Сега сме в училището на Софи. Днес е последния учебен ден. Първата част от деня правиме научни експерименти и после отиваме да пеем. О, изтина паричката! И не се разсипва! О, вау! Ето Джои прави експерименти на водната маса. Джои, какви експерименти правиш ти, Джои? Ето и Аделина се опитва да прави експерименти. Hey, Joey. Hey. Oh, you squirted too much. Let's see how many drops you're gonna catch. Can you show Borko because he's on my back? Can you? It's filming right now. Hey, baby. Hi, baby. Ето има най-различни експерименти. Това са всички деца от училището на Софи, родители. Yeah, still doing fine. Still standing strong. Джои, какъв експеримент правиш? Huh? You don't want to do this one?